Здравейте, приятели! Днес ще правим сок от магданоз, цвекло и моркови. Нямаме нито магданоз, нито цвекло, нито моркови, затова отиваме от Белово да си купим. Ето го центърчето на Белово. Много обичам Белово. Тук е много красиво. Ето го е любимия ми магазин. Абсолютно всеки път идвам в този магазин. И всеки път си купувам нещо. За спомен, като си тръгвам за Пловдив и като идвам другия път, пак така. Цялата съм спомени от този магазин. Ой, тези са много сладки. Тези са много. Ето тук ще има някакво събитие. Може би сватба. Дано да е сватба. А това е прекрасното училище в град Белово. То не само е красиво на външен вид, но трябва да слезем по тези стълби. Но и обучението в него е на много високо ниво. Ох, пак ще да падна. Сега отиваме към магазинчето. Дано да има цвекло. Чукундур. Червен. Така ли се казва? Да, чукундур. Чукундур червен. Значи отиваме за червен чукундур. Кученце. Куче. Ей, ела тука. Сладурче сладко. Миличко тука. Ето го пазарчето. Пристигнахме. Тиквички, картофи. О, диня! Кое време е за диня? Черешки. О, авокадо! Има авокадо. Как не съм знаела, че има авокадо? Дали е меко? О, да, даже е меко. Добър ден, цвекло имате ли? Не, нямате. Добре, мерси, хубав ден. Ами нямат чукундур. Ако ще правим сега? Сок от... Добър ден! Имате ли цвекло червено? Да. Имате? Добре, мерси. О, супер! Ето го. Ще успеем. Има цвекло. О, даже голямо. Ето и морковчета. Хубави морковчета. Какви големи ми трябват. Магданозче. Ето и магданозчето. Мерси. Заповядайте. Да. 2,75.
може да ви снимам за кратко? Мерси. Страхотни сте, много сте красиви. Имате участие днеска ли? Да. Какво е участието? Къде? Чакай, видео им правя. Ще ви кача в YouTube, нали нямате против? Сладурки. Къде имате участие? Така ли? В нашото село, до вечера? О, супер. Еми и там ще ви снимаме пак. Айде, хубав ден, чао, чао. Красота, красота. Вечер ще има представление в нашото село. Кой ще да пее, мамо? Гуна Иванова и децата. Гуна Иванова. Това е известна, много известна българска народна певица. По случай откриването на новото читалище, което беше изгоряло. Мамо ми суфлира. Кой сега е обновен. Да. Тя е по-наясна с тия неща, защото излиза към центъра, селото. И знае. И тези дечица също ще имат участие там. Мисля, че ще има сватба. Сватба ли ще? Сватбичка е, сватбичка е. Ето е булката. Ето я. Супер. Айде да не притесняваме хората. Дълъг и щастлив семейен живот им пожелаваме. Тръгваме да правим сока. Мацо! Мачко рано избяга. Мацо, защо бягаш ти? Ей, с тебе, значи не можем да се разберем. Все бягаш от мен. Аз толкова котки съм изгледала тук в това село, обаче ти си най-страхливата. Ела тук, Мацинко. Ела? Бягаш. Избяга. Ти да си легне там. Ето я. Сарам е. Иска да се покаже. Какво да правим? Любимата градинка на бабчето. Моята любима градинка на бабчето и детко. И сега е време, приятели, да ви съобщя, че аз ще се местя да живея в село Мененкиво. Защото аз съм най-щастлива тук. И в Флория съм много щастлива. Естествено, че и там съм много щастлива. Всъщност не мога да преценя къде съм по-щастлива. Но определено, май тук съм доста по-щастлива. Ще изпращаме колече на моята малка племенничка. Тя много обича колечета. Вътре е подаръчето и сега взехме да го опаковаме. И сме взели тиксо и тук разни други неща. Дойде време да си направим сокчето от магданоз, морков и цвекло. За целта съм подготвила машината за сок. Зеленчуците съм ги обелила. И имам една машинка, за която искам да ви разкажа по-подробно след малко. Това е озонатор, чрез който се озонира храната. Подготвили сме си зеленчуците, обелили сме си морковите, цвеклото и магданоза. Сигурно си задавате въпроса защо са във вода. Защото ще ги озонираме с моята озонова машинка, озоново апаратче. Ще ви обясня по-подробно как става това. Много е просто. Ето тази приставка се мушка отдолу в
водата се пуска. Включва се озонатора да озонира на 15-20 минути. След малко ще видите как действа. Това унищожава абсолютно всички бактерии, всякакви зарази по зеленчуците, пестициди, хербициди, всичко лошо, което се съдържа в растенията, се детоксикира и се изчиства. След като озонирахме зеленчуците, е време да ги слагаме в машинката и да ги направим на сокче. Ето е машинката. Но преди това, приятели, ще ви разкажа за това какво друго слагам аз в моите смутита и сокове. Това са два продукта, които аз горещо препоръчвам да си закупите. Този, който виждате на преден план, е течен хлорофил на фирма Слонсън. А това тук е витамин К2 с D3, течен витамин К2 с D3 на фирма Рондо Витал. Тези продукти са уникални. Ще ви кажа защо. Тук виждате хлорофил, течен хлорофил на Слонсън, а това е течен витамин К2 с D3. Витамин К2 с D3 на фирма Рондо Витал. Аз го използвам във всички мои сокове. Всеки ден си правя смути, зелено или сок и задължително си слагам от него по няколко капки. Има си дозатор, ще ви покажа какъв е. Витамин D е жизненно необходим за организма ни. Както знаете, той се образува в кожата, когато сме изложени на слънчева светлина. Но К2, за съжаление, повечето хора не приемат достатъчно количество зеленолистни зеленчуци и затова имат недостиг на витамин К2. Той се съдържа именно в тях. Най-вече в спанака и в друго зеленолистно растение, наречено кел, което не се среща много често в България, но вече го има на пазара. В метро може да бъде намерено. Но тъй като наистина, поне аз за себе си не консумирам достатъчно големи количества зеленолистни зеленчуци, а не ми понасят много на стомаха салатите, зелените салати, затова си купувам витамин К2 с комбинация в D3 под формата на хранителна добавка. Течният хлорофил на Слонсън е уникален продукт. И може да го намерите на пазара и от други производители, не само Слонсън, но аз лично предпочитам този вариант, защото цената е по-достъпна, 40 и няколко лева, мисля, че беше около 50 лева, както забелязвате, за 473 мл. На други компании е по-скъп, около 80 лева. Хлорофила се съдържа в зеленолистните растения, както знаете. Той е много полезен за нас, защото алкализира тялото ни. Ние приемаме храна, която е основно киселинна. Прекалено много сирене, консумираме яйца, месо, което вкиселява организма. Затова е необходимо да приемаме зеленолистни зеленчуци, защото те съдържат хлорофил и именно той алкализира тялото ни и въвежда един баланс в нашата система, в организма ни. А сега да добавим и 5 мл от витамин D с капкомерчето. Това е дозата, която е необходима за мен, тъй като аз имам проблем с щитовидната жлеза. Трябва да приема по-висока доза от витамин D. След което ще добавим и хлорофилчето. Добавяме и хлорофилче. И можем да разбъркаме, след което да си го изпием с кеф. На здраве, приятели! Надявам се да ви хареса сокчето. Опитайте го, направете си такова сокче у дома и го пийте всеки ден, защото съдържа изключително ценни вещества. Както знаете, цвекото е много полезно за кръвта.
витамин К2, Д3, както казахме, хлорофила, локализират тялото, снабдяват ви с много енергия, с много витамини, много минерали. На здраве и хубав следобед от мен! Кеф! Невероятно е! Препоръчвам да две ръце. Да започваме с сокчето от цвекло, морков и целина, цвекло, морков и магданоз. Цвекло, морков и магданоз. Не знам защо бъркам целина и цвекло.